Здравейте! Днес ще ви покажа как да си приготвите кето гранола, която не съдържа брашно и захар. В случая използвам микс от семена, този, който съдържа сусамово семе, ленено семе, тиквено семе и слънчогледово семе. Напълно подходящи са за кето режима. Също така сурови орехи, сурови бадеми, еритритол на прах, който е напълно съвместим с кето храненето, биолешников тахан на струмафрут, както и натурално сушен кокосов чипс отново на струмафрут. Начинът на приготвяне ще видите в следващите кадри. Моята кето гранола е готова. Както виждате, не ми бяха необходими кой знае колко съставки, за да я приготвя, нито пък усилия. Надявам се, че ще ви хареса и ще я приготвите вкъщи.